Добро утро! Аз съм Мария и искам да споделя с вас как започвам своя ден. Първо, голяма чаша гореща вода, вече съм я изпила, има съвсем мъничко. След това в чаша разтварям колагеновия шот и витамин С, абибошот или липозомна форма. Съчетанието на колагена с витамин С е много добра комбинация, която помага за усвояването на колагена по-добре, а също така за усилване на имунната система. След това се чувствам по-бодра, по-свежа и мога да започна предизвикателствата на деня. А вие какво инвестирате в своето здраве всяка сутрин, уважаеми приятели? След това се правя чаша Корди кафе. Моля, споделете какво инвестирате вие. Благодаря ви!